Здравейте! Аз съм Ирена Григорова. През последните няколко седмици много често попадах на статия, в която находка от Провадия Солниците е наречена извънземното. Имаше и много коментари. В някои от тях се правят предположение, че освен портрет на извънземно, това може да е птица-човек, трансформърс или пък амулет. Учените контрират, че това е капаче за глинен съд и няма абсолютно нищо общо с извънземните. Затова реших да споделя с вас това, което знам по темата и което съм срещала в музеите. Истината е, че такива находки има няколко в България. Да започнем с едноименото извънземно, което разбуни духовете тази есен. Официалната информация е малко и е съобщена от откривателя професор Васил Николов на страницата на Исторически музей Провадия. В нея се казва, че находката е глинена, с дължина 8 см, като в горната най-широка част е 7 см и половина. Предната страна на предмета е леко изпъкнала и представлява лице. Задната страна е вдлъбната и груба. Чертите на лицето са оформени чрез врязани линии, обособяващи огрубени и излъскани полета. Оформени са вежди, стилизиран нос и елипсовидни очи. В двата ъгъла на горната част има къси израстъци, вероятно уши. През тях са пробити малки дупчици, служещи за окачване. Върху предмета няма изобразена уста. Това със сигурност не е случайно и носи своята символика. За археологически обект Провадия Солницата няма нужда да се дават подробни разяснения. Всички сме наясно, че това е изключително място. То е заселено около 5600 години преди новата ера, като през столетията се разраства. Освен, че е едно от най-старите селища, тук е и първото място, на което се развива огромен по мащабите си халколитен бизнес. Това става възможно благодарение на солното находище под земята, което хората умело използват. Тук е конструирана и първата каменна крепостна стена в Европа. Засечени са няколко двуетажни къщи и една триетажна, която е била голяма 300-400 квадрата. Всички те са направени от стълбове и греди и измазани с глина. Това, което не е добре разгадано, е начина на почитане на боговете тук. Преди няколко месеца професор Николов ми разказа, че археолозите засичат различна обредност на земеделската територия около селището и в самото солодобивно селище. И на двете места има намерени ямни светилища, но сакралните действия в тях са различни. Обредните ями в пределите на солодобивния център са пълни с камъни и в тях има гробове, както и вторични погребения. В една от ямите има останки на две симетрично поставени една срещу друга жени в поза хокер. По уста между тях има кости на още хора, вероятно цяло семейство. Според професор Николов това явно е обредност, свързана с новото солно производство. В него богинята майка не е силата, която помага. Това е друга божественост, с която археолозите се сблъскват отскоро и е нужно време за анализ. Въпреки че обекта се изследва от много години, огромната могила и насипа не дават възможност на експедицията да стигне до централната част на селището. Дали там има следи от светилища и какви, предстои да разберем. Тук има още една находка с подобна форма. Емблемата на археологически обект Провадия Солниците също е триъгълно лице. Предметът напомня, но и се различава от този, за който говорихме досега. Долната част на главата отново е остър ъгъл, като има големи изразителни очи без уста. Горния край е заоблен и изглежда като да има прическа с сплетени плитки. Веждите и носа са добре оформени, което липсва при новооткритата находка. Ако трябва да ги сравним, истината е, че старата находка изглежда по-човешки блага, докато новата навява технологично сурово усещане. Артефактът е изложен в Исторически музей Провадия и можем да го разгледаме по-обстойно. Отстрани ясно се вижда, че задната част е права, като брадичката е извита навътре. В научните среди се приема, че тези
и подобни находки представляват капачета на глинени съдове. Следващите триъгълни глави живеят във витрините на Исторически музей Варна вече много години. Идват от селищната могила при Голямо Делчево. Обектът е засечен през 1930 година, но разкопките започват едва през 1968 заради строежа на язовир Копринка. Находките са много и все интересни. Тук е най-ранното портретно изображение в Европа – глинена глава на малко дете. Виждаме и как е изглеждал хлябът преди 7000 години. Но да не се отплесвам, а да обърнем внимание на това, което търсим. 2 триъгълни глави, които отново са определени като капачета. Първата е с малки очи, силно изразени вежди, стигащи ушите и нос, който слиза до брадичката. Това е защото и тук лицето е набраздено с вертикални линии. Те започват от точните кухини и слизат до долната част, като не са толкова прецизни и изглеждат по-скоро драснати. Края на брадичката отново е завит навътре. Дали това е, за да може капачето да се отваря по-лесно? Вероятно да, ако приемем, че това е капаче. Ако ли пък не, нямам идея защо. Втората находка няма нито очи, нито уши, нито други форми, които да напомнят човешки черти. Въпреки това, общата форма и вертикалните резки много напомнят на предметите, които вече разглеждахме, така че се приема, че е от същата серия капачета. Вече няколко пъти споменах думата капаче. Официално се приема, че тези находки са капачета на глинени съдове по няколко причини. Едната от тях е, защото заоблената външна част на находките е много добре полирана, вероятно защото е много пъти използвана, а вътрешната част е много грапава, защото никой не я е пипал. Втората причина е, че по онова време, 5-то хилядолетие преди новата ера, хората често правили съдове с капачета със съвсем необичайни форми. Например, глиненото куче от Голямо Делчево е точно това – кутийка. Главата е капачето й. Кой е направил и какво е държал в нея, няма как да знаем. Ясно обаче, че предметът е често използван, защото тялото е излъскано и отвън, и отвътре. Във витрините на Националния археологически музей в София има няколко съдчета с капачета, които ви предлагам да разгледаме. Първият е емблема на праисторическата колекция. Представлява малка кутийка с формата на несъществуващо днес животно. Въпреки че на снимките не личи добре, главата е капаче. Находката е намерена при разкопки на най-голямата селищна могила в Европа – Караново. За втория предмет вече съм ви разказвала. Капачето прилича на днешния анимационен герой Мики Маус. Намерен е при разкопки на селищна могила Езерово, Старозагорско, и е датиран 3000 години преди новата ера. Предметът, който конкретно ни интересува и който би могло да е имал капачка, каквато търсим обаче, е доста по-голям. От него е запазена само долната част, но формата на отвора, на който е било поставено капачето, много напомня на триъгълните лица, които разгледахме. В тези пандемични времена можете да го видите чрез виртуалната секция на музея. Това беше от мен за днес. Дали това са портрети на извънземни, не се наемам да кажа. Предлагам да изчакаме научната публикация на професор Николов, защото съм сигурна, че в нея ще има много повече информация. Ако ви е станало интересно, натиснете бутона лайк, бутона абонамент или просто споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Може да разгледате и нашия сайт prastarivremena.com, в който да разберете от кой извор в България е пила вода Богородица, за да се излекува. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.